Господин Петров, в честа победа, на какво дадете? Четвърт час преди края, сякаш бяхте сигурни, изпадащи, нещата се обърнаха на бързо. Да, щастлив съм, че момчета изпълниха задачите, които поставихме. Нямахме подготовка да ни вкара втори гол. Знаем, че към 60-та минута отбора отпада физически на домакините. Очаквахме победата, търсехме, но като стана 2-1, фактически всичко в един момент казахме сега или никога. Повярваха в себе си и съм радан, че направихме крачка към оцеляване. Изключително важна победа, на какво давате, може би дух на мускули накрая взехте? Да, наистина много дух. Пожелахме така да играят момчета с този дух, защото имаме много важни мачове, много прек противник за оцеляване. Пожелаваме успех и на тех другите мачове, дано и ние да оцелеем. Мислите ли, че ще оцелеете, все пак продължавате да изоставите с две точки от Несебър? Разбира се, имаме домакински, които трябва да ги вземем. Ако си вземем трите домакински, мислим, че с 30 точки, 31 ще оцелеем. Благодаря.